Тромпета може да свири абсолютно всякакви мелодии, както нежни, така и както чухме до сега. Силни, остри, груби, тържествени. Да, а искаш ли да изфира нещо по-нежно? Да, бих искал да чуя, да. Хареса ми, да. И това да хареса. Добре, значи искаш да кажа, че всички блестящи инструменти произлизат от ръковината, която в началото споменах. Горе-долу да, но не точно. Обясни ми. Тези инструменти, които блестят, с златни сребърни и големи и малки, се наричат медни духови инструменти. Наричат се медни, защото са направени от метала мед, духови, защото са свили с въздух, и инструменти, защото са музикални инструменти. Добре, а те не могат ли да звучат и малко така? Не ми е много интересно ти, примерно, как репетираш у вас. Ами, значи има и приспособления, които сега ще ви покажа, наричат се сурдини. И знаеш ли е сурдини? Чува ли си да говориш под сурдини? Да. Какво означава да говориш под сурдини? Да. Добре. Значи да говори по-тихо. Да, аз сега съм ги приготвил етап и дяволно предишното произведение, добре, не ми е приятно. Смята я на дявол. Да, доказа на дявола. Това са сурдините. Те се слагат ето отпред в корпуса, показвам. И по този начин тромпета звучи по-тихо и с различен тембър. Не така си учи. Сигурно, затова има и други сурдини, които се наричат къп сурдини. Нарича се къп, защото прилича на чаша. Има и практис, които са за вкъщи да свириш. Напите как свира вкъщи. Аз имам куче, което ме хапе докато свира, нека ме обича. Имам съсед с пушка, който също не ме харесва много. И затова използвам ето тази сурдина, за да не преча нито на кучето, нито на съсед с пушката. И по този начин тромпета звучи така. Знаеш какво е интересно при тази сурдина обаче? Не. Че тя може да звучи още по-тихо, когато това нещо се прибира към корпуса. По този начин тромпета звучи така. Може и по-тихо, слушай. Да. Чуй? Не бях чул, не за да ли чуваш. Много път. Добре, знаеш, че дори в киното, когато се правят звукови ефекти, се използват истински, да? Да. И можеш ли да ни демонстрираш нещо? нещо? Можеш ли нещо да ни покажеш някакъв ефект, който се използва в филми, анимации? Да. Гледали ли сте Том и Джери? Обичате ли Том и Джери? Добре, а чували ли сте, когато някой падне, как се чува един ето такъв звук? Прави се по този начин. Има ли още други неща? Не.